Горещия стол на Едуард. Здравейте, скъпи приятели! Вие сте с подвижният подкаст на TikTok, именно Горещия стол на Едуард. Това е онзи подкаст, който, както казах още в началото, ходи при гостите си на място в техния дом или в техния град, а защо не и в тяхната държава. Госта ми вече го виждате кой е. Днешното интервю всъщност трябваше да е на едно друго място, в една друга държава, но се оказва, че госта ми дойде на място, пропътува доста километри. Той е българин, който живее повече от 15 години в Франция и трябваше да се състои самото интервю в Германия, но така се случиха нещата, че той вече е в България, пропътува всички тия километри, за да може да дойде, да седне и да си поговорим заедно с него за неговия живот. Така че представям ви моя гост, дългоочакван, Пепи. Здравейте. Здравейте! На вие ли ще си говорим? Не. Не. Дай на ти направо. Давай. Сега, нека да започнем от началото с това, че нашата аудитория, а пък и хората, които те познават в интернет пространството и най-вече в TikTok, е това, че те знаят с името Пепи. Да. Защо Пепи? Защо не е Родриго, например? Има ли предистория цялото това нещо? Или... Има, да. Значи Пепи 2006 година решавам да си направя една регистрация в един сайт. Няма да казвам да правя реклама кой сайт. Той сигурно не съществува 2006 година, така че... Да. И точно тогава пробвах с името Пепеляшка. Тъй като не ставаше Пепеляшка. What? Пепеляшка? Самия сайт ми предлагат, нали, това име Пепи и от тогава в сайта аз се подвизаваше като това име. И се подвизава, нали, като това име Пепи. И всичките Пепи и си остана. И си остана Пепи. Да. За твоите близки, приятели? Не за близките ми, най-вече за приятелите и хората, с които се запознавах. А как е твоето истинско име? Можем ли да кажем? Или... Запазя в Добре. тайна. Добре, Пепи. Аз знам кой си, знам как се казваш, но аз също те наричам Пепи от доста време вече, може би сигурно има 2 години, горе-долу. Да. И често казвам, свикнах с това нещо. Кажи ми, да започнем от детството. Започваме от самото начало. Какво дете беше ти? Павло. Да? Павло. Правих много били. Биех се постоянно с децата. Как си признаваш обаче? Да. Аз примерно бих казал, че съм бил много добро дете. Не. Ученолюбиво и така нататък. Пък ти си казваш нещата в прав текст. Има ли някакъв спомен в детството, така, който може би никога няма да го забравиш? Нещо забавно, може би, или нещо, което примерно не чак толкова? Има, да. Майка ми идва да му прибера от детската градина, минаваме през магазина. И аз решавам, че трябва да мина зад щанда при продавачката и да открадна едно шоколадово яйце. И в последствие майка ми разбира вкъщи, че съм го откраднал. Изядах си Боя. На колко години беше тогава? 4. На 4? Как за Бога си стигнал до магазина на 4 години? Идва въпроса. Да не гледат тук социалните как беха тия служби там, дето се занимават с такива неща, защото въпреки, че то вече няма какво да се случи. Тя да ме прибере от детската градина и това си беше по традиция. Минаваме през магазина да ми купи, нали, нещо сладко, но аз реших, че просто трябва да мина зад щанда при продавачката без да ме види и да си открадна шоколадовото яйце. Написал съм си тук един въпрос, който е, честно казвам, не знам защо съм го написал.
И даже се чудех дали въобще ти го задам. Той е наистина супер нестандартен въпрос. Помниш ли кога за първи път охапа пчела? Наистина не знам защо съм го написал, защото аз преди 2 месеца се подготвях за тебе и нещо явно съм направил някаква асоциация. Не мога да се сета, честно казано. Знаеш, че лятото трябваше да се състои нашето интервю и не тук. И най-вероятно има смисъл в този въпрос. Просто в момента наистина не се сещам защо, за Бога, точно този въпрос съм решил. Даже съм започнал с един нестандартен въпрос. Какво направи тогава? Спомниш ли си, когато хапа човек, какво направи? Ами аз, тъй като ти познаваш сестра ми, Да. може би тя да ти е споменала за това охапване спрямо пчелите. Ето Да. защо. Ето да. Помня, бяхме аз, сестра ми, моите две братовчетки, където решаваме да отидем в парка, защото там, където живее, има парк. И решаваме да отидем там да си поиграем. И аз се гледам, видях, че има някаква, как се нарича, не хралупали в земята беше то, някаква дупка, нещо. И викам, взех една пръчка и почнах да чувъркам там. Любопитен да видя какво има. И то като излезе една роя от пчели. Да. И какво се случи? Не беше само една пчела? Не беше само една. Повече от една бях. Знаеш ли, аз се спомням като малък, сега това като ми го разказваш, аз правех още по-ненормални неща, като например, когато бях по-малък, знаеш, по пътищата доста умрели жаби, настъпани или там прегазени и така нататък. И виждаш някакви жаби, които са вече изсъхнали дори. Хващах човек една жаба за ноктенцата буквално и гонех момичетата с тях и си мислех, че много така съм, голямата работа. Така че може би всички имаме някакви такива странни неща от детството. За какво си мечтаеш, когато беше малък? В смисъл, ти какъв си представяш, че ще бъдеш, когато пораснеш голям? И постигна ли това, за което си мечтал? Да се занимавам с музика. Интересно. Демек колега, ама не точно. Да. Сбъдна ли за това? Да кажеш за нашите хора. Като казваш с музика, какво визираш под музика, защото е много така разтегливо понятие музика. Представих си, че съм на сцена, постоянно заставах пред огледалото с... Не взимах някакъв дезодорант там. Представих, че съм на сцена, пеех, пусках си музика, представих си, че имам публика. Искал си да бъдеш певец? Искал съм да бъда певец. Обаче аз те познавам от достатъчно време и това, което имам като наблюдение, освен, че знам, че може да пееш много, много хубаво, съм забелязал, че се справиш много добре с текстове. Да. Тоест, не просто, че можеш да променяш текст на вече готова песен, позната от хората, самият ти пишеш много добри неща и наистина много такива сърцераздирателни текстове. Даже с теб преди време се бяхме разбирали там да напишеш някой друг текст за моята бъдеща кариера в кавички, която се чака от много време. За това мислил ли си да правиш нещо по-сериозно като стъпка, защото това е от информацията, която имам и съм се срещал с хора, текстописците всъщност са така доста добре. Не съм мислил. На тебе ти се отдава, Пепи? Аз като малък винаги си пишех, влизах в някакви... Мислех за любовта, за любовта като цяло. Да, това всички такава възраст. Както казах, аз си представих, че съм певец, че съм на сцена, имам публика, че издавам албум, че сам съм си написал песните, имах тетрадка направена, все едно е мой албум, където аз съм си написал моите текстове. Да, бях написал някакви любовни, защото всеки изпълнител, когато издаде албум, той има между 10 и 12 песни в самия албум. И аз винаги гледах да пиша по 10 такива текста, да. И си правих такива тетрадки, все едно са мой албум, сядах, пишех. Малък. А тези текстове са били просто някакви стихове, измислени от тебе? Стихове, да. Не са били преправяни от други готови? Не. Интересно. Също така и рисувах.